И здравейте, приятели! Завръщам се отново с още един епизод на Clash Royale, който смятам, че ще бъде полезен за ваша полза, защото този клип ще ви обясня нещо, което доста ме изненада и наистина се оказа вярно. И това е как да спечелим хубав, някакъв с много скъп чест, като Giant, Magical или Super Magical най-вече. Разбрах как просто ще се стане по-лесно и ще ви обясня този епизод. Така, първо да ви покажа моя дек. Ако забелязвате, имам Ice Wizard. Не успях да го... Не успях да направя снимка, т.е. видео как ми се пада, но само ще ви кажа, че той е от Golden Chest и просто много се радвах. Не излезна както обикновено излизат легендарките, но късмет си е. Но успях да направя снимка. Ето я. И така, също сега да започваме с съществената част на клипа. Така, първо ще ви покажа какво имам. Погледнете. Тези два честа, които виждате тук, ми се паднаха един след друг. Едно точно един след друг и първо ще ви обясня Giant Chest, той ми се падна предимно. Падна ми се, когато бях... Ще обясня от началото, че когато бях 8 арена, разбрах това, което аз исках и знаех, че ще се падат хубави често и исках да го пробвам. И това е да слизаме на ниски арени, поне по-висока от 4-та, може и 3-та, да е там някъде. Аз слезах примерно до 6-та. И като слезнем там, ние играем срещу хора, които не ни се дават и играят с всичкия си. И ето така примерно спечелих Epic Chest-а. Като бях в 6-та арена, играх срещу един, на който му отстъпих да ми вземе една корона и след това почнах и в крайна сметка завършихме 3 на 1 за мен. Но мисля, майче и 3 на 0 беше, не помня точно. Но имам повторението, което сега ще го видим. А Giant Chest-а, да се довърша, ми се падна, когато бях 7-ма арена, когато още падах. Тогава играх срещу един, който малко само ми се оставяше, не играеше толкова чак много, но все пак ми даде Giant Chest и аз бях щастлив. След това изиграх още една битка, падна ми с Silver Chest, не ми се получи. И след това изигравам още една и ми се пада Epic Chest, хора. И направо... Не знам, просто си казах, че тази стратегия се оказа вярна, наистина. И виждате, че съм 7-ма арена, почнах отново нагоре да скачам. Тук сега ще отворим един free chest. Така, ето картите. И сега ще потърся повторението на битката, която бях спечелил. И също, хора, да ви кажа, че ако биете такъв човек, който е слаба арена, но се бори много, и един знак, ще ви кажа, ето хора, само да съм сигурен. Ето хора, ето от тази битка. От тази битка вижте колкото по-малко купи ви даде на битката, това означава, че толкова по-хубав чест ще ви даде. Нали, ако играете с някой играч, който не играе изобщо и ви се оставя, ще ви даде малко купи и също така няма и да ви даде хубав чест, защото това е оставяне и не си заслужил нещо хубаво. Но ако играеш с някой, който играе с всички ти и не ти се оставя, но ти го размазваш, просто ти дава хубав чест и така стана на тази битка. И когато ми даде, връчи ми направо Epic Chest-а и си ги наредих там и Giant Chest-а почти ми се отворил. Също, че имам още 2 екземпляра, в които единия е готов за отваряне, а другия предстои. Ето е битката, хора. Той ми викаше лоу, че съм левел 8, а той е левел 5, вижте. Виждате, че той е 5-то ниво, колко слаб, но въпреки това играта ми даде Epic Chest. Ето виждате. Ще го пусна на 2.
И така, тук се разви битката, малко му взех демидж с Ice Wizard, докато му замразявах кулата. Той винаги, когато пускаше Baby Dragon, аз или Inferno му пусках или Ice Wizard, но тук реших да го... да не му обръщам внимание и така се получи всичко и вижте той само как не успя да ми блокира атаката. То беше невъзможно. Грейвярд с Lumberjack. Много трудна атака за спиране, освен ако не е някой много силен. И тази, ако ви се струва странна, толкова бърза и лесна битка, ви се падна Epic Chest. И пак ви казвам, вижте, 27 купи ми даде и ми се падна Epic Chest. Има някакво съобщение. Здрасти. Странно. Така, единия чест, който ви казвам, че ще предстои, се отваря, е клан честа, в който вече се преместих в друг клан и ви препоръчвам, ако искате да пишете в това. Нали, джойнах в клана на един мой от класа, за да помагам, защото там са и другите от моя клас. Така, но просто не мога да седа в този клан, защото за мен не е толкова чак силен, няма толкова карти, освен един-двама човека, които са 9-та и 8-та арена като мен. И ви предлагам, ако сте в някои силни кланове или нещо такова, да пишете в коментарите и аз ще джойна и ми кажете какъв е лимита на купите. И така. И също ето го другия чест, който ще ви покажа, не смятам още да го отварям. Това е от един турнир, който успях да джойна, в който той беше с парола, но сега ще трябва да разправям за много други читове, които се правят в Clash Royale, за да джойнеш в турнамент, без да пишеш парола, което смятам това да го направя в друг клип, защото просто сега не е времето. И така просто завърших трети, този турнир не е от най-слабите, ето виждате в трето място е под 40 карти, което смятам, че вътре в честа ще има около 6 карти, 7, защото бях завършил веднъж на второ място в най-слабия турнир, където с най-малка награда, който пише Хикс по 15 и вътре имаше 3 карти. А пък това е по 40, т.е. да сметнем 15 по 15, половината още 2-3 карти да добавим 5 и още 10, просто прави около 6-7 карти хора и надявам се нещо хубаво да има, но не смятам за сега да го отварям още. В другия клип, когато вече ми се отвори Epic Chest, Giant Chest ще ми се отвори след 3 минути и не смятам да изхъбявам джемовете. Но може да ги изхъба за Epic Chest, за да ми се отвори по-бързо. И така хора, това беше всичко от този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за моя канал и напишете ако ви се е получил стратегията, която аз съм ви казал. И се надявам наистина да ви се получи както на мен, така и на вас. Чао!